Някога запитвал ли си се каква е твоята стойност като човек и като цяло върху какво се базира тя? Трябва ли твоята стойност да зависи от нещо материално или пък от успехите, които постигаш в живота? Много хора биха казали, че това е определящо за един човек. Това как изглежда, какво притежава, какъв социален статут има. Но дали е така в действителност? Как бих се почувствал, ако средата, в която се намираш, ще толерира само заради това? Ние сме склонни да приемаме нещата, които другите проектират върху нас, което често от своя страна ни кара да се чувстваме по-малко значими от другите. Но освен от нашата гледна точка, може да погледнем и тази на Бог. Как според теб той гледа на теб? В Първо Царе 16:7 четем следното. Но Господ каза на Самуила: не гледай на лицето му, нито на високият му ръст, понеже съм го отхвърлил. Защото не е както гледа човек, понеже човек гледа на лице, а Господ гледа на сърце. Ако се питаш какво означава да гледа на сърцето ти, може би ще ти изненада отговора. Не става дума за физическото ти сърце, а за твоето ум и разум, които те правят една завършена личност. Бог не се интересува от това какви успехи постигаш в живота, какво притежаваш или как изглеждаш. Това, което е значимо за Него, си ти самият. Той е заложил в сърцето ти качества, които превъзхождат всичко, което светът може да ти даде. Много хора в днешно време жертват добродетелите и качествата, които притежават, в името на нещо друго и забравят това, което е наистина важно и ценно. Да имаш правилната нагласа и себеоценка за себе си е важно, защото това те формира като личност. Твоето достоинство и качества никога не трябва да бъдат характеризирани от мнението на другите или пък от някакви притежания и вещи. Всеки от нас се възхищава на някого и в това няма нищо лошо. Но замисли се дали ценностите и начин на мислене на тези хора, на които поддържаваш, не те ограбва. Споделям го като човек, който вярва в това. Може би следващия път, в който се усъмниш в себе си и твоята стойност, можеш да погледнеш през очите на този, за когото си наистина ценен и важен. Ако имаш въпрос по дадения стих, може да ни пишеш в коментари, както и на лично съобщение.